Здравейте, петък вечер е. Само след броени минути ще започне тимбилдинга на Viva.com България, корпоративни продажби в Албена. Един момент, който се очаква с огромно нетърпение. Виждаме, че участниците в тимбилдинга вече излизат от хотела и се отправят към своите роти. След малко те ще се разделят на групи и след което ще изберат своите командири, ще направят своето знаме. Сега ще се опитам да ви представя и тези групи. Ще имаме парашутисти, сапьори, артилерия, транспортни войски, пехота, снайперисти, инженери, флота, химици, свързочници, авиация, разузнавачи. Общо взето една истинска армия. След малко всички те ще се отправят към своите сборни пунктове. Обичам технологиите, поради който много се радвам, че ни разбрах се плети. Обичам бира и рок, да. Казвам се Веско, малко повече от една година съм в компанията, бизнес продажби София. Това, което обичам да правя, най-вече да се срещам с приятели, второто нещо е билярд и ще подкрепа Кирил с бирата. Аз съм Росен Христов, както имаше едно представяне Бонд, Джеймс Бонд. Идеята е да може да се запомни името. Здравейте на всички, казвам се Стоян, регионален менеджер съм в Приселса, работя малко повече от половин година в компанията. Като хобита обичам да пътувам, обичам да спортувам, обичам да се познавам с много нови хора. В момента зад нас работи една от групите. Това е инженерната рота. След малко ще направят и една игра малко за тонус, което ще им даде един добър старт на тимбилдинга. А след това ще имаме възможност да видим и как ще представят своя отбор със свой капитан, свое знаме, свой девиз и свои бойни атрибути. Виждаме първата игра за всеки един отбор. Това е тъй наречената игра другарско вплитане. Ръката ти. Така. Сега всички светли. Това е твоето безхабение. Давай. Сега подправи сам аз те. Ай, сега насам. Сега някой няма ли да кликне? Името на отбора ни е GI ДКП. Девиза ни е по-добре пяска, отколкото в МТЛ. Това е свързано с задачата, която ще имаме. Отборите вече имат знаме, имат девиз, имат командири. Всички са прочели инструкциите на тимбилдинга
подписали се инструктажа за безопасност и се надяваме да прекарат една интересна и не много бурна нощ, защото утре всички трябва да са в кондиция и ги очакват много изненади. Но това за утре сутрин.